Здравейте. Вицепремиерът Валери Симеонов ще следи депутата от БСП Елена Йончева и бившия си съпартиец Велизар Енчев. Патриотът се ядоса на сигналите и изказванията на двамата, че оградата по границата ни с Турция е само от един ред, а сумите за нея са били завишени. Ето още от днешния скандал в парламента от Надалина Нева. Сигнал на Енчев се казва, че дейността по изграждането на оградата неправомерно се осъществява от фирми на Патриотичния фронт. Имало и данни, че цените по договорите са многократно завишени. Вицепремиерът Валери Симеонов реагира остро на твърденията и заяви, че ще съди Велизар Енчев. Въпросният господин, чето име няма да спомена, говори в общ план фирми на Патриотичния фронт. Кои фирми на Патриотичния фронт? Нека да каже кои са фирмите на Валери Симеонов, да го каже и тогава да види какво ще му заслуча като отговор от Валери Симеонов. Аз даже не зная имената на фирмите, които работят, и не е редно да ги зная. Но мога да ви кажа, че работата, която е свършена, заслужава най-малко, меко казано, похвала. Изключително тежко, сериозно инженерно съоръжение, с което България трябва да се гордее. Така както Китай се гордее с Великата китайска стена, мога да ви кажа, че България трябва да се гордее с най-стабилната ограда в целия Европейски съюз, която спокойно може да бъде наречена Великата българска стена. От БСП от дни настояват да се направи проверка на строителството на оградата и заявиха, че ще сезират и прокуратурата. Утре внасяме сигнал за нередности по изграждането на оградата на българо-турската граница, така нареченото временно инженерно възпрепятстващо съоръжение. Първо искам да кажа, че е взето решение за строителство на двуредова ограда с решение номер 17 на Министерски съвет от 14 януари 2015 година. Такова решение е взето. Взето е решение двуредова ограда по цялото протежение на българо-турската граница. Защо двуредова? Защото тя действително изпълнява своите възпрепятстващи функции. Няколко часа по-късно Валери Симеонов внесе контрасигнал в прокуратурата срещу Елена Йончева, че изнася класифицирана информация. Многократните изказвания на госпожа Йончева, която премина всякакви граници, с конкретни указания къде работят камери и съответно системата, интегрираната система, съоръженията на системата, къде не работят, от коя до коя пирамида оградата е единична, откъде е двойна. И също така ще искаме допълнително да бъде проверено откъде госпожа Йончева има достъп до доклада на инспектората на Министерския съвет, който цитира. От своя страна председателят на парламентарната група на ГЕРБ Цветан Цветанов заяви, че в никакъв документ не е записано, че съоръжението трябва да е двуредово. БСП търсят някакъв повод, за да са активни и да могат да се държат на вълната, която ги отведе на президентските избори и след това на парламентарните им даде някаква възможност да бъдат втора политическа сила. Прокуратурата е сезирала и Агенцията за държавна финансова инспекция. Напрегнато беше в парламента, защото избрания закон за концесиите, който беше върнат от президента, се гласува днес на първо четене от народните избраници. За всичко, което се случва там, говорим сега с депутатите от ГЕРБ Александър Ненков и от БСП Тодор Байчев. Добре дошли и на двама ви. Добър вечер. Айде да видим първо разпалените страсти покрай оградата. Какво се случи днес, господин Ненков? Я кажете, защо така коалиционният ви партньор, господин Симеонов, стана изведнъж много активен? Това, което БСП говори от няколко месеца, едва сега обаче той реши, че трябва да го внесе в прокуратурата, за да бъде проверено. Очевидно повода е са твърденията на госпожа Йончева относно възпиращото съоръжение, което е на границата. Тя ли от няколко месеца го говори това? Очевидно, нещата в крайна сметка са ескалирали в последните седмици, но госпожа Йончева не е, според мен, критерий, когато тя каже нещо, че е достоверно. Ще ви дам няколко примера. То беше случая с водата в Касково, където едва ли не втората такава голяма шашма едва ли не на държавата, че прикрива информация, че че е в ущърб на здравето на хората и така нататък. И в крайна сметка господин Симеонов най-вероятно все пак е решил да реагира,
но това, което вие показвате дори като кадри във връзка с съоръжението, се вижда, че наистина това е едно много сериозно възпрепятстващо съоръжение, което до този момент си е свършва работата. И дори вчера госпожа Меркел похвали Борисов за това, че България изпълнява добре своите ангажименти по защита на границата не само на България, но и на Европейския съюз. И не виждам нещо лошо. В крайна сметка тя нека да каже откъде е тази информация получила и ако наистина изнася информация, която е класифицирана, следва да си понесе и своята отговорност. Тя казва, че от Министерския съвет. Тя, разбира се, може всичко да казва, но аз казвам, че тя не е критерий за достоверност на информацията, която тя обича да знае. Господин Байчев, откъде е информацията, с която разполага Елена Йончева? По нейните думи от доклада. Няма как аз да знае откъде разполага с тази информация госпожа Йончева, но за сметка на това службите, пък и самия вице-премьер биха могли да се възползват пълноценно от нея. И ако информацията е невярна, както каза господин Ненков, за какво пък тогава ще я съди, че е изнасяла класифицирана информация? Значи наистина оградата е едноредова и би трябвало да се насочат съответните сили и охранителни средства към този участък, където оградата е едноредова, където не работят съответно системите за наблюдение, където изобщо пък няма такава ограда. Това е вярно, но вие не можете ли да го кажете на ГЕРБ на саме, така да ги извикате и да им кажете, е там в този участък е едноредова, сигурно фирмата ви е излъгала, отидете да си го проверите, вместо да го казвате пред медиите. Тежко чуват, госпожо Костадинова, тежко чуват. Днес в парламента, по отношение на закона, тежко ни чуват. Не искате ли да чуете наистина или това просто не са ви търсили от БСП? О, не, напротив. Сега, жалко, че точно тази тема, за която така всички партии прокламираха консенсус на разбиране по въпроса и общата наглас, че трябва да защитиме границите си, не смятам, че госпожа Йончева постъпва коректно, защото наистина темата не е разисквана. А пък от друга страна, аз съм сигурен, че ще се окаже, че всичките проекти, които са били заложени за изпълнението на оградата, съм убеден, че са изпълнени. Сега, ако детализираме всяка една ситуация, къде камера не работи или така нататък, сигурно има някаква така ситуация. Сигурно има, доколкото знам, някои процедури, които не са довършени до край, относно поддръжката на някои от тези системи. Няма, разбира се, съвършено съоръжение или съвършено преграда, която да спира целият бежански поток и ние да сме, нали, перфектни, но не бива да се преекспонира с темата и според мен това е един от основните мотиви на Валери Симеонов да каже, нали, стига толкова. Нали, в съда ще се докаже. Темата няма да не спаси от бежанците, нито от потока. Факт е, че България до този момент изпълнява защитата по границите. Факт е, че на всяка нещо, крачка, така? Да ни каже, да ни един статут филм на всеки километър, ние залавяме бежанци. Вижте, има голяма разлика. И то по-скоро ние не залавяме бежанци, което е по-лошо. Ние залавяме мигранти. Ако тези хора са бежанци и бягат от война, ние сме длъжни да им осигурим всичко необходимо. Но просто един мигрант, който търси един по-лек живот, ние не сме длъжни да осигуряваме каквото и да е на този човек. Не мога да се съглася с вас. Съвсем коректно ще ви кажа. Постоянно се залавят различни... Проверете информацията в медиите, колко бежанци постоянно се залавят през няколко дена. Бежанец е човек, който бяга от война, бъркате. Много добре знам какво е бежанец. Добре, икономически мигранти, които са влязли нелегално. Винаги теорията на ГЕРБ, теорията на премиера Борисов и това, което сме убеждавали своите партньори в Европа последната една година, е именно, че всичките тези хора, които искат да влязат в Европейския съюз, в България, трябва да минат през официалните контролно-пропускателни пунктове. Хората, които се залавят, аз не казвам, че няма канали за вкарване на нелегални такива хора. Аз не казвам, че няма. И всъщност за това е работата на разследващите органи, на ДАНС, на службата за борба с организираната престъпност, да залавят тези хора. Аз не казвам, че няма. Но оградата, съоръжението си върши работата. До този момент България не се е сблъсквала пряко с такъв миграционен натиск, каквито натиски са подложени, примерно, господин Гърция, Италия вас, и други държави. Колко човека са отишли на граница, са представили паспорта си и са се поискали някакво дали икономическо, дали политическо убежище. Няма такива. Всичките минават през граница. И щом като минават през границата, означава, че оградата като метод възпираш не е ефективен. Аз съм убеден, че тези, които са минавали, не са прескачали оградата. Или ако аз има такива да случаи, да ако има такива случаи, съм сигурен, това че това са единични. Това е работа на службите, които отдавна са разбити и не работят.
Това е работа на службите, това не е работа... Ние много обичаме да си казваме колко сме лоши, колко не ни работят службите. Хайде да видим в други държави, в такива терористични атаки, които им се случиха. И сега предстоящи да кажем, ето в Англия, примерно, службите не работят. Сигурно са предотвратили десетки такива опити или опити за подготовка на такива терористични атаки, но не винаги успяват нито службите, нито колкото и да имат желание да, да спират всеки един канал или да предотвратяват това престъпление. Така че може да ли се да казваме, че службите не работят най-лесно? И да се хвалят пък самия бягство от отговорност. Бягство от отговорност. Да видим прокуратурата какво ще каже всъщност. Факт е обаче, че нашите партньори от другите европейски държави хвалят България. Не го казвам аз, не го казва Борисов, не го казва колегата, казват го нашите партньори. Меркел вчера похвали България. Какво точно обаче ще кажат прокуратурата и разследващите органи? Има ли наистина места, на които едноредово пък е платено за дворедово, защото нас всъщност не интересува това, дали има някакво нарушение. Аз съм убеден, че това не може да бъде истина. И дали има места, на които действително има такива черни дупки, в които спокойно минават канали. Ако се стигне до подобно заключение... Ами след като излязоха... Да, именно. Излязоха публикации на журналисти, които са снимали пътеки в гората от тъпкани, това означава, че хората си минават. Добре, ще видим обаче. Давайте към закона за концесиите, защото е много важен. Това беше първото вето, което Роман Радев наложи, следствие на което беше се задейства една наказателна процедура към страната ни от Европейската комисия, защото се забавихме с вкарването на тези изисквания в закона. Днес го приехте на първо четене, господин Ненков. Обяснете какво променихте спрямо спрения от президента законопроект, който визираше дори възможности за корупционни практики. Аз много съжалявам, че точно този закон беше така обект на политическа до някаква степен атака. И ако внимателно прочетете мотивите на президента, ще видите, че те са изключително общи, без никаква конкретика. Но въпреки това, сегашният законопроект до голяма степен сме да твърда, че удовлетворяват исканията на президента, тъй като те са малко противоречиви. От една страна казваме, евентуално, че ще бъде нарушена принципа на прозрачност, на конкурентност между фирмите и участници, но същевременно процедурата, разписана в закона за концесии, дава изключително много голяма насока и ангажира именно прозрачността и начина на провеждане на процедура да бъде максимално достигнана до всяка един от комисийски оперет. Какво променихте обаче, за да не стане ясно, дали няма пак Радев да го върне? Какво променихте от това, което той ви върна? Едното от нещата, които беше така. И от Патриотичния фронт, така като забележка, беше така наречените вечни концесии, въпреки че в първоначалния закон нямаше такова нещо като вечна концесия, но в този сме заложили, че винаги има срок на концесията. Независимо дали ще 30, 40, 50 години, винаги трябва да има срок. Такова нещо като вечна концесия няма. Но ще ви дам един пример. Примерно тунела под Ламанша е за срок даден на английско-френски консорциум за 99 години на концесия. И всъщност те са инвеститорите и те прибират парите от тол системата, която за преминаване. Искам да кажа нещо много важно за закона. Две са причините. Едната наистина, вие казахте, е европейската директива, която България отдавна трябва да приеме. И не е вярно, че закона се бърза да се приеме и няма време колегите се запознаят. Този закон от 2014 година е на обществени обсъждания и минало всичките обаче процедури и така нататък до този момент, който се гледа втори път в парламент. По важната причина обаче законопроектът да бъде прият, аз днес апелирах и към колегите от опозицията, между първо и второ гласуване, със сигурност техните експерти имат достатъчно сигурно забележки по някои от текстовете и мога да се прецизира. Съвършен закон няма. Но защо е важен закон? До този момент практиката показва, че няма нито една концесия за строителство на инфраструктурни обект, именно по начина на концесия, където икономически оператор вади пари, плаща за изграждането, примерно един път. След това, разбира се, той за един брой години трябва да избие своите инвестиции, да направи някаква печалба, но това е в полза на обществото. И е факт, че до този момент, по сега действащия закон, който беше изключително тромав и не даваше възможност именно за в процедурата не се даваше възможност да се доизчистят не само гледна точка на възложителя, но да има полза и за икономическите оператори, така че когато пуснем една процедура за избор на концесионер, не да се яви вие една фирма, тъй като такива практики в миналото е имало. А да се явят една броя фирми, които и все пак имат реален интерес да го правят. Има ли забележки? Обаче ми кажете, господин Бойчев, към този вид концесии, отдаването на строителство на инфраструктурни проекти на фирми за дълъг период от време. Разбира се, че имаме забележки. Да. Сега ще ви ги изложа подробно.
Обществото ни отдавна има нужда от такъв закон. Не само обществото, включително и икономическите субекти, държавата, държавния интерес също диктува това. Но, както се казва, пътя към ада е осеян с добри намерения, както е в случая. Настоящият закон, за съжаление, е по-лош от сега действащия закон. Веднага прехвърлям топката към господин Ненков, който е един от носителите, забелязах, в подписът му е на второ място. В предварителната оценка за въздействие, като заинтересовани лица, забележете, са посочени само настоящите и бъдещите концесионери. Къде е държавата, къде е държавният интерес? Липсват. Ние сме народни представители и изразяваме интереса на народа или на поне на част от народа, тези, които са ни гласували доверие. Добре, веднага, господин Ненков. Нека да довърша. Има достатъчно да, искам за критика. Обаче. Вие да, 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 в последствие, в следващата част, където е административната тежест, там като концеденти, административната тежест се възлага върху кметове на общини и министри. Съжалявам, но Общинският съвет е принципала на общинското имущество. Не е кмета. От друга страна, Министерски съвет какво ще прави? Той провежда политика. Каква политика, след като министъра ще реши... Тук между другото има основания, защото в крайна сметка при един общински да няма, съвет контрола много по-голямо, отколко ние, при един кмет само ние, да речем. Влизаме, ние влизаме в противоречие с закона за общинската собственост. Оттам нататъка, продължавам, оттам нататъка общините имуществото и собствеността, с която разполагат, не, на практика с тях ще се разпорежда Народното събрание, защото за концесии над 35 години ще се иска санкция или разрешение от Народното събрание. Тоест, ние вече започваме да ограничаваме общините как да се разпореждат със своето имущество и как да управляват. Другото, поради което също имаме някаква забележка по отношение на тази част на закона, е, че на практика ние превръщаме кметовете в едни феодали. Винаги могат да влязат в една договорка с определен икономически субект. Лайк мотива стана. Аз съм още от втората ви точка. Отговаряйте обаче сега. Защо липсва в единия случай държавата като представител? В другия случай обаче при концесии на 35 години очевидно държавата присъства там. И защо се допуска възможността да може да има някакъв сговор все пак между концесионера и кмета, да речем? За съжаление, наистина времето няма да ни стигне и аз моля колегата наистина внимателно да прочете отново законопроекта. Много ясно, точно е разписано в какви условени случаи държавата се намесва. Първо, малко си противоречат колегите. Днеска в дебат. От една страна казваме и под същата тема, че няма прозрачност. Е, добре, ако няма прозрачност, то тогава, когато говорим за концесии над 35 години, било задаване концесия общинска или държавна собственост, минават през санкцията на Народното събрание, има ли по-публична институция, в която да се приеме решение, с което да се стартира една такава процедура. Същото важи и за Министерски съвет и общински съвети, което вие казвате, че едва ли не се изземва от тяхната функция, отива при кмета или съответния министър, който е ресорния. До този момент практиката показва, че всичките концесии, да не ви изрежем, тъй като днеска имахме такава вече дебата, така? Не искам да слизам на това ниво на дебата, всичките концесии до този момент и който ги е дал правомерно, неправомерно, в полза на обществото или не, няма виновни, няма осъдени лица. Тук даже напротив, според мен се прави крачка напред. Пак минава през санкция на Министерски съвет, но съответният министър си носи отговорността. Министерски съвет му разрешава той да проведе процедурата и отговорността съответно е персонализирана пряко към него, а не към едно общо становище на Министерски съвет или общо решение на Общинския съвет. Но контрола, който е разписан, е много точно дава правомощия какво трябва и какво не може да прави съответният министър или съответният кмет. Като за всяко едно финансово задължение на община или съответния ресорен министър, което е предвидено в концесията да се плаща от страна на възложителя към икономически оператор, минава с санкция на министъра на финансите. Трябва да отговаря на закона за публичните финанси, където има определени прагове на недопускане на повече от година. И вече стана колективно решението. Не, един не. Министър минава през министъра на финансите. Самия факт, че ще бъдат спазени условията на закона,
оттам нататък вече няма какво да говорим за нищо незаконно. Искам и още нещо да ви вмъкна тук. Глава 8. Санкции. Санкции са предвидени само и единствено за концедента. Тоест, какво е концедента? Помогнете ми. Министъра, кмета, общински съвет, община. Но не и община, за фирмата, която ще участва. Не за фирмите, разбира се. Това така ли е? Не мисля, че е сериозно и просто вкарваме заблуждение нашите зрители. Напротив, даже директивата не казва и никъде не е казано в самата директива и не се третира изобщо дали риска строителния или за това, че, примерно, вие няма да може да си възвърнете инвестицията, е изцяло в полза на икономическия оператор. Напротив, ние даже сме го включили изрично, че когато има строителство, когато на вас не ви излиза сметката, имате концесия за 35 години, но не ви излиза сметката, примерно. Остава си за ваша сметка. Остава изцяло за икономическия оператор. И това и може тука, да се тълкува вече като е много, санкция в някаква сметка. Не е санкция. Напротив, това е изключително важно за един икономически оператор проектът да е работещ. И тук отговаря на въпроса за корупцията. Когато една фирма в момента участва в поръчки, неговата цел каква е? Да има най-добрата оферта, да спечели съответната поръчка, след което да сдаде обекта и повече няма ангажимент към него. Няма начин напротив, да ни излезе сметката. Извинявам се, е вярно, няма начин да ни излезе сметката, тъй като концесионният срок винаги е такъв, в зависимост от това каква, за колко години ще има възвръщаемост на печалбата. Но не е казано, че точните сметки, примерно, ви дам един, изграждам един път. Взимам да изграждам един път, примерно аз. Полезно ще ви е с летище София да даде. Летище София, господине, няма абсолютно нищо общо с строителството. Това е уникално. Дейте така. Концесията е уникална. Не дейте да бъркате нещата. Когато имам, примерно, един път, имам някакъв прогноза за трафик на колите, които минават. Обаче това не се случва. Нали така? Риска си изцяло за мене. И тук е много важно да се каже, че икономическите оператори, нали, много е важно да се постигне баланса между това какво иска възложителя, каква е неговата цел, каква е целта на икономическия оператор и наистина да бъде в полза на обществото. И затова е предвидена на самата процедура до избора на изпълнител на концесионер да има такива диалози между различни фирми, които участват примерно в изграждане на такива инфраструктурни обекти, за да се направи най-добрия срок, И всеки един икономически оператор ще има интерес този проект да бъде наистина най-добре икономически обоснован, финансово издържан и наистина неговата сметка да излезе накрая. Самия факт, че това изследване, тази предварителна оценка е правена само единствено за настоящите и за бъдещите концесионери, означава, че е плод на лобизъм и на икономически субекти, които проявяват интерес към бъдещи концесии. Това е едното. Второто. Чакайте обаче доказателствата се. Какво означава проявяват интерес? Какво точно искате да кажете? Коя част от записаното в закона, според вас, може да бъде в полза само на... Кое точно? Целият закон, концепцията, философията на този закон е насочена към защита на интереса и на капитала. Липсва защита на държавата, липсва защита на обществения интерес, липсва защита на националното благо. Другото, което също искам да кажа, до сега действащите концесии, които са около 700 държавни, около 1000 общински, в около 2/3 от случаите концесионерите, операторите са хора без оперативната самостоятелност да извършват тази дейност, без икономическия и управленския капацитет. Това са фирми, които за първи път... Да се вярва, че това е избегнато сега в новия това, закон. Няма да се случи. Изследването това са, че това е едното. Другото, което е, ние трябва да търсим една устойчивост в реализацията на проектите. Т.е. за едно по-дълго време, за да можем да се наслаждаваме, както се казва, и на построения път, и на предоставените услуги от оператора. Може предложи БСП, между другото, между първо и второ четене, точно като промени, които трябва да бъдат нанесени в този закон, така че той да отговаря според вас на... Как да кажа, да не защитава лобистки интереси и да не позволява корупция. Точно кои промени сте готови да предложите? Именно защита първо на държавните интереси и на националните ни такива. Другото, което искаме също да предложим, е намаляне срока за концесиите. Не е нормално да се отдава концесия за 99 години или за 70 години. Извинявайте, на 50-та година, кой ще търси какво се е случило? Никой няма да помни вече. Кажете обаче, готови ли сте да обсъждате с БСП тия техни предложения? Аз разбрах едно конкретно поне, намаляване на концесиите до 90 години, които са над... Нали сама разбирате, че механичното намаляване или слагане някакъв праг
И в момента имаме 35 годишен срок за концесия, плюс удължаване до една трета, което прави сигурно 50 години. Така че и в момента действащия закон е така. Но е факт, че до този момент няма нито една изградена инфраструктура именно по този способ, където частни инвеститор инвестира и много компании, които идат от извън, нали, България, извън, и даже извън Европейския съюз, това винаги е било условие. Ние нямаме гъвкава процедура. Кое е условие? Да имат колко години? Да няма срок. Да срока няма пак ще има, разбира се, народното. Не, то ще има срок винаги, но не трябва да ни плаши това, че то ще е 50, 60, 70 години. Разбира се, ако проектът е достатъчно скъпо струващ, държавата след 2022 година, след 2022 година, всички тези пари, които сега се наливат по инфраструктурни по инфраструктурните фондове, ще спрат и голяма част от тези пари вече няма да са за инфраструктура. И примерно ще ви дам един пример. Ето сега на магистрала Хемус. Ние се мъчиме с наши средства, с бюджетни пари, да направим тази магистрала. И тя ще струва сигурно да купуват над милиард и повече пари. А защо да не го направи някой тогава за негова сметка и обществото да го ползва? Ние не трябва да разбираме концесията само като начин за прибиране на някаква концесионно възнаграждение, защото винаги концесионното възнаграждение ще влезе в сметката на услугата, която съответния концесионер предлага. Така че не целта е, примерно, концесионните такси или концесионното възнаграждение, а целта е обществото да ползва, примерно, тази инфраструктура и икономически оператор да има изгода. До сега защо няма такива? Защото просто не им излиза сметката. И точно в тази състезателна процедура и диалог и подбор на фирми, това, което каза колегата, не е вярно. Още в началната фаза, когато преди да стигнем до избор на изпълнител, възложителя е длъжен да покани всичките или една брой фирми по определен критерий, които примерно правят пътища или примерно правят пречиствателни станции, или, нали, които са, имат опит в изграждане на тази инфраструктура. Със всеки отделно да представи своята концепция, всеки да има възможността да каже: о, не, вие сте предложили 20 годишен срок, обаче на нас този срок ни е абсолютно недостатъчно да го направим. Да чуя мнението на 3, 4, 5, 10 така фирми. Така ли е в Европа обаче? Така, точно така. Това е също след директивата. Това е част от директивите, които, да, искат да приложим. Нашия закон просто в момента е много, много тромав. И за това и не се случва. А тези концесии, за които каза колегата, това са концесии, които са за абсолютно друго нещо. Това са концесии за предоставяне, примерно, на добив на подземни богатства, води и така нататък. Давам ви веднага примера с лондонското метро, което концесията е прекратена. Няма никакви подземни богатства. Ама вижте, това, че е прекратено, означава, че някой не си е свършил работа. Примерно ли концесионера не си изпълнява? Ама при нас никой никога не си върши работата, господин Ненков. Ние така като го говорим, другото, някакво да очакваме. Другото, което е изграждането на инфраструктурата, това е част от националната сигурност. Ние какво ще чакаме някой друг отново да ни свърши? Ние няма да имаме тази възможност финансова. Няма да имаме пари. Просто... 2020 година ама няма да имаме пари да довършим магистрала. За това трябва да създаваме политики за работеща икономика. Как говорим за икономически растеж при положение, че ние... Как говорим за икономически растеж? Напълнение на хазната са именно концесионните вноски. За прекратяване на концесии. Колко са парите от концесионни вноски? Може ли ми кажеш? Какви са механизмите за прекратяване на концесиите обаче? В какви случаи ще може да бъде прекратена една концесия? При всеки случай в договора, концесионния договор са заложени определени критерии, по които ако изпълнителят... Кажете някои от тях, които си спомнят. Примерно не се изпълни инвестиционната програма. Примерно не го е изпълнил в срок. Или, примерно, много неща могат да бъдат, които са свързани в закона за договорите, които са и в момент действащия сега. Агенцията за приватизационен и след приватизационен контрол. Тя изпълнва контрола, но тя ме... Кой е контрола? Какви са основанията, когато не си изпълняваш ангажиментите по договор? Това е държавна агенция, която не работи. Това е истината. Аз не знам, няма развалена сделка. За какво говорим в момента? Ние говорим за закон за концесиите или за агенцията за приватизация? Ама прочетете, именно на нея е вменено. А това защо е... да не си изпълнява ангажиментите? Защото вие сам казахте, че няма нито една концесия, която да е прекратена, която е явно несправедлива. Самата агенция до този момент не изпълнява от, тези. От друга страна, функции. Дългия срок. А дава веднага приватизационен контрол. Да, нищо с концесия. Дънди Прешъс, дългия срок на концесията. Чакайте малко, нека да говорим с цифри. Какво агенция за 1,5% е концесионната власт. До момента агенцията за приватизация не е отговаряла това да упражнява контрол върху концесионните сделки. Това е заложено очевидно за следващия период. Напротив, сега се вменява. Сега и се вменява, да. За Дънди Прешъс и за Златото, какво точно искате да кажете? Довършете си мисълта, но разбирам, че това не е същата. Концесионната вноска на Дънди Прешъс
когато сключват договор за концесия, е 1,5%. Само че 15 години по-късно този процент и половина вече е смешна сума. И самата сума и самата стойност на златото, което добива, вече е много по-висока. И сумата, която... Тоест въпросът ви е дали държавата ще има някаква възможност за предоговаряне и за... Да. Да. Искам много точно, много точно да разберете духа на закона. Точно тези, и това е също мотива на директивата, една от основните така лайт мотиви на директивата, е точно тези състезателни подготвителни процедури. Защото това, което казва колегата, може би е вярно. Да, някой възложител е решил да даде концесията на Хикс фирма, заложил му някакво концесионно възнаграждение от 1,5% и примерно в клаузата никъде не е включено, така, че те могат да го променят. Какво ще промените? Тук обаче е нещо следното. Когато вие поканите N на брой фирми, които се занимават с златодобив, и още в предварителната процедура те започват да състезават помежду си какви най-добри условия ще дадат. И когато стигнем вече до откритата процедура, където вече се избира концесионер, и особено когато говорим за концесии с трансгранично, с трансгранично така отношение над 5 милиона и 225 хиляди евро, където е заложено и в директивата, се явяват N на брой фирми. Не една фирма, както е била сигурно на Dundee Precious, ами се явяват N на брой фирми. Срока има значение. Какви финансови ангажименти ще поемат, колко процента възнаграждения, ако има такова, ще дадат. Така че тук смисъл на закона е да се даде много отворена врата за N на брой фирми, които да имат наистина отношение и състезателен характер от самото за опочване на стартиране на процедурата до самия избор на концесионер. Ние пък искаме да видим тия много фирми, дето искат да дойдат на концесия у нас, ма да се състезават помежду си и даже да предлагат повече проценти, сте не ги виждам. Аз не казвам, че закона сигурно не търпи, може би, критика. Може би във времето той ще даде някакъв дефект. Проблемът е, че изискванията не всеки път са... Проблемът е, че изискванията всеки път са едни и същи. Ние тръгваме с едни добри намерения, а изпълнението е лошо и порочно. Ама това вече си има други контролни органи, които трябва да се вършат. Ама тези контролни органи до сега не са работили. И аз за това казвам, че не може агенцията за приватизация да не следи приватизацията, а изведнъж да заработи и да започне да следи концесиите. Как ще не следи? Еми, ей така. Аз мога, нали, вашата теория, нищо никой не прави, всички никой не си върши работата. Ми сигурно има хора, които не си вършат работата. Ама хайде да не поставяме под общ знаменател всички, всяка една институция, службите не работиха преди малко. Ама защо няма развалени приватизационни сделки? А как да няма? Напротив, има санкции, които си търпат, има си закон, който си изпълнява от агенцията сега. Аз не казвам, че всичко е прекрасно, цветя и рози и някой там всички си вършат работата. Обаче закон е добър и той дава една нова насока. И съм убеден, че във времето, дори да има нещо за изчистване, няма лошо да го поправим. Но ние трябва да вървим в развитието на този институт, именно дадена концесия и възможността между възложител и икономически оператор да има някакъв баланс, наистина да е в полза на... И вярвам, че ще бъде в полза на хората, защото говорим и за икономически растеж. Е как тогава ще искаме икономически растеж, без да търсиме именно как да привлечем тези инвестиции? Всички не ги само чакаме тези инвестиции. Много искаме да дойдат по-бързо. Иначе на въпроса ви, господин Байчев, защо няма развалена приватизационна сделка? Доколкото разбрах от едно гостуване на... Мисля, че ваш колега депутат беше от ДПС. Той обясни, защото решения са били политически. А за политически решения, очевидно, при вземането, при сключването на приватизационни за концесиите сделки, ще бъдат отново конюнктурни и политически в съответствие мнозинството в Народното събрание. Да се надяваме, че няма. Вашите предложения за промени след първо четене, ще ги подготвите и ще ги внесете, нали? Разбира се. Само да кажа, че над 5 милиона 225 хиляди евро всяка една концесия е транснационална. И всяка една компания в всичките 27 държави ще могат да участват. Има такъв национален, наднационален регистр, в който всяко стартиране на процедурата се обявлява и всеки, който има интерес, може да дойде да участва. Както е било практика до този момент. Имаме една фирма тази за една практика с публичните търгове и никой не е от външните да... Еми, каква е гаранцията, че ще сработи отново? Аз именно за това казвам, че този закон, който вие внасяте в момента, е по-лош от предишния. Откровенно лобистки и явно не знам, да, лобистки, насочен в полза, против българските интереси. Ако е лобистки, то ще е със сигурност в интерес на гражданите и обществото. Не, за съжаление. Да ползваме чужд капитал, за да ползваме благата от него. Да видим дали президент Радев ще го върне втори път. Ами аз мисля, че миналия път беше политическо решението за връщането и мотивите, които той предостави на вниманието на Народното събрание, бяха няколко седмици след като внесе ветото, което означава, че самия той и неговата администрация, без да я подценявам, очевидно са търсили
подвоят телец, за да намерят мотиви. Разбирам, че няма да говорите с БСП между двете четения. Няма да се съобразите с това. Не, напротив, аз днес от трибуната помолих колегите наистина да погледнат малко по-обективно върху ситуацията и каквото имат като забележки, нека да търсим някакво общо решение. Няма нищо лошо. Ще проследим, и съм сигурен, че ще приемем сигурно тяхно предложение. Как се случва вашия дебат обаче в пленарната зала? Благодаря ви много. Дано обаче да намерите най-доброто решение, естествено, за нас. Ние сме данъкоплатците, все пак. Благодаря още веднъж. Велико народно събрание и изваждане на прокуратурата от съдебната власт. Какво ще се случи, ако президента приема искането на председателя на Върховния касационен съд? Мнението на конституционалистите след минута. Останете с нас.